Чао, казвамата, аз съм DJ Зомби и днес с Дани играем игрички. И стана фейл, както винаги. Стана фейл, както винаги, защото съм голям умник, нали? Да. Защото умниците са така. 10, мап 10. Добре. Той После беше аз играя, дето чули? играех, нали? Да, чули. Мапа пише. Чули. То пидерас миналия път ме уби. Чули бе? М? После аз игра. Кога почваме? След... Не знам, още влизат хора анимати. Живко, бе. 10. Добре, след 10 секунди почваме. Снимай хубаво. Нали че как да не се вижда отстрани екрана? Се вижда на цяло. Ето да всичко се вижда. Не, така да е. Така не се Вече вижда. почвам. Остана бе. Някакъв влезна. Някак влезна и решихме пак да увеличим секундите. Да. 10. Винаги е така да ти кажа. 10. 5. 4. 3. Бегай. Бързо често. Йо. Гепай всичко, което се инвентара му. Не са много хубави работите. Сега какво да кажа, като не са хубави, няма да кажа, че са хубави. Какво е това са хубави, имаш диамантени бутушки с кещ. Изобщо взяли се какво да прави? Да, Хвърли си буквално дъм панталоните. диамантите не са хубави. Че си хвърли диаманти. Дъмато ли? Че отне се. Аз това ти казах. Аз съм най-тъпия човек на света. И още влезнахме, разбира се. Абе, още, аре чупи бе. Още влезнахме, отрепаха един, както винаги. То винаги е така, някакво се чувстваш. Това го взимам моментално. Миналата игра стана фейл. За което се извиняваме. Но вие не видяхте. Това ще стане фейл. То вие не видяхте, така че и няма нищо. Ти казвам аз на тебе. Бързо телепортвай се някъде. Отивам при... Съседа ли? Съседа го няма сам, че или при другия съсед, дето поне е там. Или при другия съсед. Не се изпортай. Събори го с нещо. Бързо бе. Джиджи. Това пък е бати хака. Бати бъгна тиеш. Не, бързо бягай. Бързо перо. Време. Не, при това не беше много добре. Бързо имаш перо да се телефорниш в някакъв. И браво. Поне тук успях. Не знам. Виж, може да има нещо в чест. Ама... Другия Не чест, бива виж, аз може. да се стоя тук мирничко, защото и то може са... Да, той се потне всеки момент. Това перо ли държи в момента? Не. Да, перо държи. Абе, прави път към него и това, ама нагоре. Чакай сега. Ти винаги аз пара. Я забравям да го цепна. Ма няма го убиеш, не дей. Цафяр така. Умри. Не му давай съпорт. Не. Напре една барикада да не съпорт. Не, още го съпорт, той е слаб. Ти си по-силен. Аре бе, портни се. Пах му слабака, човек. Аз диамантен не ламе. Аз имам 11 демидж, грозно. Аре бе, портни се. Гей. Не страхувай. Ами портни за пред... Майела, ако имах перо, направо щях да унищожа. Ти си ги искаме всичките. Като маняк. Аре бе. Ай, хората много е страх, честно. Абе, ири на другия остров. Остави го то. Гледай къв сте слаб. Аре бе. Не му прави път, бе. Направи го Ами няма да нагоре. направя път. Направи го нагоре. Ела, ще щупя и тогава ще направя път. Той е бати страхливец. Ние сме по-слаби от него, като... Остави го, бе, то се... После може да снимаме на Майнкрафт на телефоните двамата. Аз мисля да правя път да е там. И Прави. нарочно се заградих то да не ме дава там. Няма гледай го да може. Да не стига. Ай, бързо строй, бе. Остави го. Ти с моя го кинеш по-лесно. Страх ме да не дойде. Ай, че гледай малко. То всичко е страшно тук на Skywars. Така ти гледаш после таядката.
Омага, този дед беше по средата умрял. Що как се каже? Орби. Вече се до остров. Гледай сега то да ни идва. Аз останах май сам с него, бе. Не, има още двама, бе. От те не се виждат. Мага, той уникален тъпанар човек. Загражда се, пък аз виждам на две полета отстрани съм. На фост. Тръваш, брат. То се самоуби. Скочи е така и се. Прави към другия остров бързо. Той няма фани да иска. После трябва да хапнеш. М? После трябва да я ядеш ябълката. Няма да е за. Така правиш, острова е точно пред теб. Не, бе, без искам. Така, нали снимаш? Да, снимам 5 минути са минали. Няма никой на това. Не, и да има ти. 10 скор на кой? На 8. Чули бе, яш ябълката. Яйцата вземи нямаш. Виж другия чест. Другия чест. Лава вземи, тя е полезна. Не ще ми трябва. Ето виждате инвентарите. Добре, брат, Аха! Че двамата са тим. Така не. И аз какво ще правя сега? Иди кюни другия. са. Иди кюни другия. Няма, те са само двамата. Само двамата го стане. Накрая иди кюни, они са самоубийте до. Добре. Те да не левнаха, ако направиха. Не знам. Не знам, аз докато те ги няма. Тук как тя да ги кюни. Докато ги нямаше. Оправям да направим нещо. Но след тази игра съм аз че тези играш тук. Минали са 7 минути. Няма ги килна, нали? Не. Те му са, то си има пъти. Или преживе още. Кото става да става. Спак. Как се качвам по рез. Те май се закопаха в мен. Да, ти се закопаха в дупката. Няма дупка тук, да е дупка. Абе, почвай да копаеш надолу. Може би са сложили блокче да не ги видя. Да, де, това тук са го сложили те. Копай надолу и шифчат. Да могат да се избият и после да се избият. Как да копая? Как да копая? Ами там... Копай нещо. Ние ще ме изненадат сега. Но как те сигурно са стон са се. Ами ти копай 2 блокчета. Не там го убиха, значи аз останах заедно с двамата. Те ба как са съпортнали чак само? Бати мънка. Те ма килят. Тук със сигурен съм. Какво да правя сега? Аз не с блокчета имам. За мой късмет малко. Вярно се. Не знам какво правиш. Аз един път един чим се борих, един и после килна другия. Ако правят път към тебе, ги килни с нежни топки. Или там като ти. А така блок не са. Какво, това не е лошо идея. Но да, да беше го блокта по-отгоре. Като и да. Ти да не са тук, бе. Възможно. Ай, бързо много. Кой остана, бе? С някакви тимчета. Двамата. Ти 4 острова вече, обиколи си почти всичките острови. Ти има са по средата, сигурен съм. Да, по средата си. Или са някъде са крият. Виж ме тук детали го направиха. Ама може да има някакви хубави работи, добрите честите, тъй че трябва да ги обиколим, независимо. Може да се памет това дете ти трябва. Но 9 минути играш на този мап. Какво? 9 минути играш на този мап. Нищо. Добре, че не пада. Аз съм голям късметлия, честно. Че вече не ти падна. Това представяш да си фърлиш меч с 1 милион демидж. Това ще е най-тъпия човек. Това ще е много Аз голямо. ако го направих това с този силен меч, а пак е каменен, с Sharpness 5. Бах ти меча, човек. Каменен меч, Sharpness 5. Бах ти акс.
А, някакъвто целите са Найс, средата. найс. За кой да се кил да самокил? Аз бих го самокил, да ти кажа. Ето ги, бе. И там, в средата. Казах ти, че са там. Цели ме мръсни. Ела, бе, не Денат. искаш бойни, бе. Ари, виж чествайте. Май иска. Имаш Това е диамант. protection, може да им такова от лава тече. Ма ти имаш такъв диамантен, бе. Ти ме трябва. Другия чест. И да му оцели снежни топки, да не се мисли, че това ще ми вземе на един. Да, откъде стриж пътя до там може да вземи. Отиват на моя остров. Само ли ги с снежна топка? Топка ти. Му дай много нагоре. Това как? Знам бе, ти пратим Visible, те са хакти. Ди. Бах, че как са портната. Да, ела, ми ще щупи. Само един е скача, значи. Знаеш как ми пука, че си дъма, бе? Ти си по-голям диамантен. Да, те покажа, че ти. Чим ще я бия. Чай, че бъде снимам малко. Не бе, да, ви така никой няма да бъде така се триват от ти. Сега го събори. Сега го събори чури. Докато прави пътя. Иде вода, бе, сега може да скочи, иде. Аз искаш да го бъднеш, нали? Сега, като скачи на водата. Матка сега може да спре водата. Бърши то тъп. Манга. Матка! Сега вече е доста рути. И си спира водата. Спряля, бе. Не, все още не е.